хора! Къде се намираме? Survivor! Бъдат викан за хора. Започва една нова проекта, която се казва Minecraft Mini Games. И първата минигейм, която ще играем в този епизод, се казва Skywars. В целият епизод ще играем само Skywars. Но във втори епизод на минигейм ще видим какво ще играем. Това е сервер на BigCraft, BigStar сервер, BigCraft се казва. И ще ви кажа по-късно. Ще ви кажа такова. Здрасти. Как ще ви кажа сервера по-късно ще ви кажа. Сервера как се казва. По-късно ще ви кажа как се казва сервера. И сега още нещо ще ви кажа. Нека започваме играта, дами и господа. Ще ви кажа утре 15 септември. И аз трябва да ходя на училище. Да, към училище. Училище, да. Това ще ви кажа, че сега ще качвам по-малко клипове на няколко дена по един клип, по два клипа, всеки ден по един клип. Ще видим, но казвам, ви ще качвам, но с един ден през два дена, всеки ден и така различно ще е. Днеска два клипа, да. Извинявайте, че вчера качих само един клип, но да ви харесвам и ще се бъгна. И това днес пак го качвам Survivor типа до четвърти. Много го качвам, сега го качвам и после това клип ще кача. И така. Да играем Skywars. И ако случва нещо от телевизора е, и само да ви кажа, извинявайте, но дано се чува добре, много искам да ме чувате. Така. Десет секунди. Ох. Перла. Ей. Така. Така. Сега. Как да отида да... Не! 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 Прецаках се. Нищо. Извинявайте за крещението. Къде са честите? What the hell? Човека сме. Но. О, 15 секунди. Супер. И... някой... О, 15 секунди, 10 секунди. Да имам перла. Стига е! Сега се напълня, то съм сигурно. И се пак 15 секунди. Защо? Нека да почваме. Така. Къде чест? What? Oh yeah. Ding.
What? 15 пиерни, добре. Динг. Динг. Отщо така логи. Сега отиваме с перла и един голд и пол ще вземем. Само да кажа долу да се чувам добре. Че гадно. What? Стига! Не! Защо? Защо? Сега падам. What? Бум, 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 бум. Втори епизод няма да е много дълъг. Първи епизод няма да е много дълъг. Казвам ви 20, 16, 14. Просто ме да забавлявам. Така. Ще започна поредица на Hunger Game. Започна поредица на Hunger Game, както ви казах. Аз не съм много добър, но ако не победя, искам просто да се забавлявате. Ако не спечеля, просто надеете да се забавлявате, да гледате другите хора и мен. Пак аз играя Hunger Game и ако спечеля, много ще се радвам. Но ако не спечеля, ще опитам другия път. Ще ми го започнем Hunger Game-ът. Дайде. Да, 15 секунди. Ей! 10. 5. Хайде. 5. 5. 4. 3. Стигане! 10. Какво? Бум, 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 бум. 10. 5. 4. 3. 2, 1, 6. What? Не! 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 Стига е. Защо има... Казвам ви, аз бях с Оливър G24. На Skyward съм учил на Hypixel, но Hypixel нещо бъга, лаги и не мога вляза. Затова просто ще ми изгасне пак, трябва пак да спирам да долда и да стои. Просто имам сега програма, дето
няма, може да обработвам с нея. Може бе, към тази студия може да обработи правата. Ами да, супер бе. Ама този епизод няма да спирам и да правя някакви неща. Бум-бум-бум-бум-бум-бум. Повече в моя канал ще намерите Майнкрафт игри, но също и други игри, освен Майнкрафт, но по-малко ще играя другите. Повече Майнкрафт играя, но ще ви кажа, ако влизат Майнкрафт, повече Майнкрафт. Ако влизат някаква друга игра, повече е другата игра. Разбирате ли? Започваме вече. Познавам се, извинете. Тук има айрон, но... Отивам нагоре, нагоре. Дин. Готов съм. Бум! Един човек убихме. Трябва да съм много внимателен. What? Ето виждате как се предпазвам. Браво на мен. Те са ти. Той има дърва меч! И да има плава. Не. Дин. Так. Ого! Сега. Зомби! What?
И клиент се намира, не свети. Това е това ще напиша. Ще го да е много провалът. Какъв е този стих? След това още един скайлайнер се прекъсвам труда. Не искам да е много дълъг. Защо? О, вау, супер! Така. Печка. Ще правим меч така. Ако се бият. Така. Така. Не! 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 Защо? Защо? Не знаех как стана това. И да кажа why? Why? О, тук съм пчелял май. Hello, it's me, Transporter, and welcome to Minecraft Media Explain video. Здравейте! Да продължавам с Skyward. О! Бум плавата! Опера! Дъмън меч! Oh yeah. Чего? Не искам си използвам още перлата. Динг. О! Не! Пич! Why? О! Кой ме би? Къде ми се стреличи? Някакъв бък ли? Ох! Това беше хубаво, ако е харесало размазването ми. Ако ви харесва подобно, лайкнете. Смачкайте лайк бутона, пишете кой коментари се абонирайте. Аз бях на Звортер, очаквайте ме скоро пак. Довиждане!